Ден 17. Йоан 17 глава. Йоан ни показва Исус в молитва. Не за себе си, за учениците и за тези, които ще повярват след тях. Исус не се моли те да се отделят от света, а да бъдат запазени от покварата в Него. Йоан ни напомня, че вярата не ни отделя от хората, а ни свързва по-дълбоко. Исус се моли за единство. Не външно, а такова, което идва от истината и любовта. Йоан ни показва, че единството между хората е възможно след единство с Бога. Прочети Йоан 17 глава днес и си задай въпроса: за кого се моля и как това променя начина, по който живея. На 1 февруари от 18 часа ще има излъчване на живо. Ще има томбола за тази луксозна Библия и разговор за Йоан. Ако имате въпроси, може да ги оставите под пиннатия коментар долу.